Правителството трябва да планира и купуването на специализирана летателна техника за гасение на пожари, както и да изготви и внесе в Народното събрание доклад за отпуснатите през февруари тази година средства по оперативна програма «Околна среда» в размер на 170 милиона лева. На всеки му е ясно, или на тези, които не е, че горски пожар без специализираната техника, която гаси чрез въздуха с вода, няма как да бъдат така огасени тези горски пожари, особено в иглолистни гори, които са буквално като буре с барут в тези суки времена. Аз апелирам наистина към и Министерски съвет, и Министерство на финансите, тези разчети, които трябва да се направят, какви средства необходими за купуване на подобна техника, да бъдат направени час по-скоро. Включително, ако имате и виждане, че Закона за обществените поръчки трябва да се измени в тази посока, да се могат да се закупят по-бързо, за да нямаме ситуации, в които се забавя този процес, защото някоя или друга фирма обжалва. Хората се нуждаят спешно от подобна техника да бъде на лице, на разположение на Министерството на вътрешните работи, за да имаме по-бърза, по-адекватна реакция от страна на изпълнителната власт при такива мащабни горски пожари. Първостепенна задача остава опазването на живота и здравето на жителите на засегнатите населени места, а и на служителите на терен, заяви вътрешния министър Калин Стоянов. Той даде подробности за направената разстановка на всички сили и средства. Големи са фронтовете, изключително високи температури във вчерашния ден, изключително силен вятър. На няколко пъти говоря с служители с много стаж в пожарна безопасност, те казват, че такова нещо не са виждали. Имаме ли нужда става от допълнителна въпрос, става, за момента нямаме нужда от допълнителна помощ, работим с абсолютно всички институции на терен, имаме тежка техника, военните са при нас, така че в момента сме обезпечени. Община, виждам, да, извинявай, в Столична община също, Столична община също са тук. Тяхната техника не съм я видял. Видях едно НТЛБ, което, да, НТЛБ, което има възможност така да минава на тежки райони. Но пак казвам, наистина силния вятър, който се появява всеки след обед, получават се огнени кълбета по няколко метра и пожарникарите казват, че то просто не може да се доближи. Днес се проведе и съвет за национална сигурност във връзка с мерките за справяне с последствията от пожарите. Стана ясно, че пострадалите от огнената стихия ще бъдат компенсирани, главно чрез преструктуриране на разходите от бюджета.